Има свой начин да стигнеш небето, но пътят е само един. Ти може би има свой начин да стигнеш небето, но пътят е само Знай, Христос е Спасител, за теб Той умря, беше бит заради тебе, кръвта си Той проля. Знай, Христос е Спасител, за теб Той умря, беше бит заради тебе, кръвта си Той проля.